Здравейте! Ето ни отново в кухнята на Юли за новия сезон. Започваме с едно много лесно и вкусно ястие. Краля на пържолите. Вратната пържола. Свинята. Но за целта ви трябва, както виждате, плик. Купуват си пликове, не са само за пилета. Слагате вътре зеленчуци, каквито харесвате, лук, морков, картофче. Слагате пържолките. Слагате също и сосче. И разбърквате. Слагате и ето това нещо тук да придържа. И като сложите всичко, го разджурквате, да се откусят нещата и ги слагате да се пекат за 30-40 минути до 1 час до готовност. След това набоцвате плика и се пазите топлата струя да не ви лети върху лицето. Това е както като отваряте фурната, знаете, не е много приятно. Тази рецепта по принцип върви на един производител, който произвежда и бульони. Там си върви с пликчето и с подправки. В случая аз нямах такова пликче на този производител. Затова си подправих пържолките с сол и черен пипер. Разтворих един бульон, в случая зеленчуков, във вода. И реално това ще бъде соса. И това е. Мога да ви говоря още простоти, но май няма нужда. Пробвайте, ще видите. Лесно и е вкусно. После може да си топиш и хлебе в соса. Това е.